Аз си направя дневникът на Виолета, за целта ще ни трябват листи и тряпка. Няма значение с какви листа. Вземете листът и премерете колкото тетрадката. Така. Ето така. Моите само... Аз съм го измерила вече. Нищо малко стърчи. Така. Сега ще вземе лилави, розови, зелен цветове и всякакви. Така. Ще мешаме цветове. И ето. И имам и сребърен стравино и ще го използваме. Така, ще вземе сребърното и ще повторя това с черния, моли. Не изглежда сребърена картинката. Нищо. Да се възползва. И така до края. За тук така се получава. Така. Всякакви цветове. С жълто, синьо и така. И сега ще го продължа цялото. Ще спра на пауза и вие ще видите как се е получило. Така, лично мнение. Предлагам ви да използвате... Също може да използвате и червено. Аз шарено ще го направя на виолетна дневника или лаво-розов. Но просто на мен ми харесва пъстрото. Обичам многото цветове. И затова спирам отново на пауза. Просто ви показвам от време на време и затова го пускам. И сега ще пусна да ви покажа готовия резултат. Ето, почти съм готова. Вижте, знам, че през 5 минути пускам така старта. Просто ми е скучно да не говоря. Сама си рисувам. Самичка съм вкъщи с сестра ми. Тя е доста скучна. И така. Ето, вижте. Ето както виждате. Така. Вижте. Сега пак ще спирам на пауза, защото съм готова на една секунда. Ето го, крайният ми за резултат. Залепвате го на тетрадката и се готови. Не е нищо особено. И предлагам едно нещо. Сега. Един момент, извиняйте. Мони, ела да ми държиш, така. Ето тук, знаете, че малко ми е самостела. Знаете, че Виолета именно цвете. Но аз няма да рисувам цветето, а нещо по-интересно с зелен цвят. Ще е отново цвете, но малко по-странно. Ето. Не се получи както го иска, но няма нищо. На мен ми харесва как се получи. Така, получи се. Доста време ми отне. Поне 10 минутки спирах на пауза. Да, все пак губим ценно време. Всяка секунда е ценна за вас. Предполагам, както при мен. Така. Всяка секунда е важна за мен. Важно. Така. И това беше от мен. Ако искате нещо повече отзад, ето е моята асистентка, сестра ми. Ако искате още нещо да си направите отзад, нарисуйте си. Лично мнение ще напиша I love Violeta. Все пак, нали за това се отнася нашата страничка. Ето. След което слагаме в тетрадката. Сега не мога да си търся тиксото, ще ми отнеме доста време. Вече ми свършва времето, имам 10 секунди. И ето така, това беше от мен. Благодаря, че бяхте с мен. Влезте в страницата на Вики и Мони и обичам ви!